Приятели, искам да видите само този пожар какъв е. Ето там как гори, ама гори така, че не знам как е избухнало това, изобщо не се е чувало. Сега чух някакви спирачки и просто исках да видя дали има някаква катастрофа и гледам цял пожар, че има. Гледайте какъв пушек се дига. Моля, спасявайте се. Най-много по селата стават пожари. Лека пръст на всеки, който загинал в пожара тази година. Просто не знам, пълна трагедия. Тук минат улицата, всичко тук, няма нищо, дето да мърда тук. Ето, вижте, няма никой, който тук да мърда. Ама глед... Баба, ела да видиш как се надигнал пожара. Ела да го видиш. Вижте. Виж пожара, ела да го видиш. Виж как се е надигнал. О, вижте, там излиза, даже един самолет излетя. Много. Газът. Не чух една сирена тук. Аз това казвам, просто чух едни спирачки да се надъмват и просто исках да видя дали има някаква катастрофа. Его там самолета. Той вече излетя. Просто исках да видя какво е и сега. Аерогарата. Не е ли там? Да, бе, нали.